Отвори прозорец. Отвори прозореца, бе. Те чувам. Прозореца свали, прозореца. А. Къде си, бе, Ганьо? Колата твоята ли е? Па моята. Как така ще е твоята? Откъде имаш парите за такава кола, бе? Ени, ора ми я подари от знак на благодарност, бате. Бе, кой ще ти подари на тебе такава кола? И защо? Защото, бако, говното ми е страшно лековито. Значи тази смърт лекува всичко. Да, лековито. Всичко ли лекува? Всичко. Ява малко сме. Ява. Виж сега, дръпнахте тука да не слуша колегата. Стана 10 години съм, ни коса ми остана, ни нищо, пришива работа. Нещо моля да измисля. Па че го оправиме, бе, дай това гране. Дай това цукало ти каме, дай тука, бе, да те, бе. Седи тука и гледай. Ще стане ли? Ще стане! Мали! Ей, те това леко! Приятел, дай малко по-бързо, че идват хора, бе! Е, бягай, че работа имаме тук, бягай, работа имаме! Мали! От тука му усещам лечебните свои. Ява сам сега! Така, бръкай! Бръкай! Мажи на главата! А, мъжи, сакаш и коса или нещо за теб. Мъжи. А, така. Давай, мъжи убо, там къде няма коса. Давай. А, така. То няма никъде. Добре. Така, сега залупи с това. Залупи с грането в главата. Така, слушай, пустиняк. Това гране няма да го мъниш от главата си 24 часа. Тая картуна няма да миеш 5 дена. Я ти гарантирам, че на 11-тия ден, че имаш те такава козиня у главата. Че си като буги има работа, бе. Ще стане? Ще стане, бе, ами. Сега, че бегам, че имам работа. Бегам с тия, че се усрал целия с тия гумка. Бегам, ани са. Окей, я. Ей, Кърлеш, казвам ти, това наше, ако се изсере на още едно ченге на главата, ще му купим мезонет, човек.